спас ли? И не знам, аз паднах в съзнанието, вътре се задуших, припаднах. Това хубаво, че слава Богу, че тата ги нямаше. Значи като припаднах, дойдеха бърза помощ, качиха ме в лелейката, дадаха ми въздух. Бях в кома припаднала, нищо не помня вече какво стана. И се намирам в една болница, първо държавам да ме караха, да ме прочистят там, да ме оправят. И след това, след няколко дена, лежах там бояде. Оттам да минах за Кърджали. Ме изпратиха. Не бях на себе си въобще. Година и половина издържах в Кърджали, Баткун, Паталеница, навсякъде. С нервите не бях добре, защото вече човек се изнерва. Виждате на какво положение съм от 2004 година. На улицата и оттам реших, като оправих на палатка и гледнах с децата. А защо останахте на улицата? Ами защото не, това ви обяснявам, че циганчина запалиха 2004 година. Това ви обяснявам. Че от 2004 година до сега сме на улицата. Колко деца имате? Двечки. Вече са големи? Големи са на 28-26. С какво се занимават? Значи едното ми е инвалидна количка болно в Радимо. Другото ми е и той в болница, но сега се оправи и го изписаха. Женимно и пак учи. В момента. Къде учи? В едно училище. Тук на това, как да го обясня, Мария Луиза, като е пансион някакъв има там. За шивачка уча. Така. И тя не е добре с здравето. Реза си много пъти Венти Майкъл. Няма ли да ни дадат? Няма ли жилищи? Почваме да самоубиваме. Аз не искам децата ми да се раздат повече. Искам просто кмета да се заеми. Не да ми обещава фургони, чупени, че имало в какво изоставени фургони. И да ме подлъгва, че ние бяхме комисии с него, с Тотив. Просто се познаваме с майка му, баща му от години. Аз разбрах, че той идва от тук. Да, и два и се подигра с извинение, вика, аз не дам жилище. А кой ти дава? Потърсете си, вика, отговорност, вика, идете при госпожа Топчиева, която отговаря. Топчиева? Да. Тя в общината работи, отидах при нея, преехана. Тук с една женичка, дете отговаря за циганките и шефката. Не, не можеш да се даде с човека да ни помогне. Много съм доволна от тях. Благодаря и на тях. Ходихме там, обаче нищо не стана. И аз го виждам вече, излизаме от общината с жената, която му води с колата с нея. Виждам го отвън и му казвам, господин Тотив, ще решиш.